Какво става, гайс, аз съм Вики, в днешното видео ще бъдем на лайф евента на стила Brainrot. В момента е 3:47, хора, в 4 часа започва лайф евента. Малко ще подраниме с 13 минутки. И така, както виждате, имам кокофанто, не че ми е нужен, просто ми е нужен за ребърт. Ето, хора, цъкам на ребърт и ми е нужен кокофанто. И буквално сега след кокофанто, като ребърт, на вече че имам третия етаж, гайс. Бах якото. Аз, принцип, ако искам още сега, мога хора да ребъртна. И мисля да ребъртна, ама хора, добре, че не ребъртнах, защото да направя едва ти глупостта, защото аз че останах без пари, аз нямам други Brainrot. И чек да остана без пари, нямаше как да си събера толкова пари. А сега сме се напомпали с огромните близо 2 трилиона. И ако може някой да купиме за около 100 билиона. Бомбини гозини. Не ни трябва бомбини гозини, гайс. А на вас, ако ви хареса това видео, може да се абонирате за канала и да праснете лайк бутона. Защото на Fortnite на 50 последователя ще има огромен giveaway. В този giveaway ще раздам 1000 V-Bucks плюс един скин от мене и той ще се падат на 2 човека. Това ви сега разкрих тази тайна, че ще се падат на 2, не на един. Така че какво ви коства? Условията са да се абонирате за канала, да харесате видеото, можете лайк нагоре и да, вече участвате. И да, гайс, аз в момента съм в... Аз в принцип мой private сервер нямам и съм в един приятел private и чакаме просто време да стане. Да видим, 3:49, гайс. Гайс, ето ще си накупувам обичайните неща, защото обичам да си играя. Нищо, в принцип сега ще ви покажа кои неща използвам за крадене. Така, хора, тези неща ги използвам. Сега ще ви покажа защо. Значи, цъкаме на това електрошока и цъкаме вътре в неговата база и се разпълваме, цъкаме на клонинг, вече сме вътре в неговата. И сега остават 10 минути, гайс. Гайс, 10 минути. И сега като сме навлезли, той нали ще ни вижда. И може да заключи базата. Слагаме му тук едно такова. Взимаме на металото и ставаме невидими. Ставаме, но се отключваме, крадеме го, тръгваме и отиваме в нашата база вече, като сме си така. Слагаме и вече е наш. Това мога да ги придърпвам. Аз това си подскачам високо, просто за да... Ако, например, някакъв има 3 етажа, аз мога да се кача на 3-я етаж. Това е якото. Хора, остават по-малко от 10 минути. Проблема е, че хора, аз трябва да дам после, като взема салто лайф евента Brainrot, аз трябва да ги дам на приятел, не за друго, защото ако трябва да ги дам на приятел, ще стана по баз Brainrot и проблема е, че аз имам само един верен приятел, къде той няма место и не знам дали ще се съгласи да ми ги пази, после да ми ги върне. Защото той е като мен и на него трябва кокофанто елефанто, а той се казва именно Аспарух, а той има той е същия ребъртин като мен, трябва кокофанто, просто аз го имам, а той го няма. И да, гайс, вече и 51. Трипи тропът се. И аз си подскачам високо. Това ми е много интересно какво е. Пуснали са лайф евента. Гайс, аз че съм сам. Защото ако влезна не в private, мисля, че всички знаете какво, но нека да ви обясна. Значи, има някакъв много добър кредал, например 10 милиона, например Lost 7. И тогава всички се стръпват там, почваме да се биеме всички, като аз кога се биех един път за един много добър, забрих му името, къде дава по
300к на секунда за левака, да, левака Сатурна беше. И буквално там бехме застанали 4 и почнахме само да се ударяме и да купуваме леваката. И оно става кашеница, машеница. И после някой друг ще го вземе, а не вие. Затова, ако имате приятели с Private, просто може да влезнете в техния Private, да играете без те да са вътре. И да. Гайс, много имам нетърпение за Life Event. Аз даже имам и места. Базата ми държи 140 секунди. Следващия път ще държи сега като се ребъртна, не сега да е, като се ребъртне следващия път. Именно следващия път, като се ребъртна, просто като се ребъртна следващия път, вече съм 150 секунди, а 140 секунди това се наравнява на 2 минути и 20 секунди, а като се ребъртна ще бъде, защото аз мога да се ребъртна, но че остана без пари за това, защото е Life Event, нали? Life Event, не знам колко е често, но знам, че не скачима. И просто съм натрупала 2 трилиона да си пазиме. И Бог знае сигурно от кога гайс не съм цакал. И да, гайс. Пишете на вас кой ви е най-добрия брейнрот. Аз в принцип всичките ми ги откраднаха, защото без да искам влезнах в Private в едно. И отидех в едно и там беше един мой приятел и аз почнах да му краде. И тогава ми откраднаха на мен всички. И само да ви кажа как откраднах. Значи, не знам, Попи, казваше се Попи, къде го питах. Please, bro, питах го, сега ще ви го кажа. Моля те, може ли Кокофанто, защото на него му беше Кокофантото най-слаб. И той ми каза, окей, Попи, ако гледаш това видео, изключително благодарен съм ти, че ми даде Кокофанто, Елефанто. И аз ти пратих покана да играем, не знам ти дали си ми я приемал. Но да, благодаря ти много, Попи. Аз не го излагах, защото имаше Попи, даже и той знае, имаше Трепи, Тропи и Янг, дето даваше 1 милион и 300 на секунда. Това напред си сметка, на мен това не ми е много нужно, но е по-добре от Кокофанто, Елефанто, защото той дава 17 хиляди на секунда, Трепи, Тропи дава 1 милион и 300 хиляди на секунда. Да видим колко минути остават. Хора остават по-малко от 7 минути. 6 минути остават, гайс. Гайс, 6 минути остават. Ние си се разхождаме. Ето, хора, как става невидимостта. Просто, ако извадите нещо друго, вече сте си нормални. А като цъкнете на металото, цъкате просто на вас, си цъкате. Независимо ако играете от телефон, си цъкате върху вас. Ако играете на мишка, просто цъкате левия бутон от компютъра. Просто цъкате левия бутон на мишката от компютъра, ако играете. И да. Ако играете от таблетка, пак като на телефон, така че то е едно и също. What? Се научих да там бъгнах се. Гайс, остават 5 минутки. Аз съм изключително доволен, ще си взех това. Ще някак си... Братлето ми каза, Попи ми каза, окей, давам ти го и Попи, ако гледаш това видео, изключително благодарен съм ти, ще ми даде. Защото аз сега, ако ви го кажа на английски, някой от вас може да не знаете английски как трябва, иначе ще ви кажа. Ако искате, ще ви кажа. Ще ви кажа. Искате ли? Няма, ще ви кажа. Please, Попи, Кокофанто, Елефанто. И той ми тогава писа, окей. И изчеках да му свърши базата и му пратих после покана и той не знам дали ми я е приемал. Гайс, колко? 3 минути, гайс! 3 минути, гайс! Гайс, по-малко от 3 минути, човек. Гайс, по-малко от 3 минути. Гайс, по-малко от 3 минути, гайс.
Представете ли си сега ли разпълня стробели елефант? Момче, брат, аз на класа в нашите насита, че им се фукам, братле. Хора, пишете на вас кой ви е най-добрия брейн рот. И кой най-много ви кефи. Мен ме най-много кефи 6-7. Вие имате ли го? И хора, може да оставите в коментарите да пишете на какви игри да играеме. Може, например, на Clash Royale, ако искате, на Brawl Stars, на FIFA. Аз на Fortnite си снимам вече на 99 нощи. Някоя игра друга в Roblox може да ми предложите, например, Plants vs. Brain Rot или Grow Garden. И да. Хора, не знам нещо дали е... Хора, остават по-малко от 2 минути даже. Това е много напечено в момента ми е. И да, хора. Добре, че съм знала един приятел, дето моят приятел в момента е на състезание и няма как да влезне, и затова ако влезне някой от неговите приятели, аз мога да влезна в още един приятел. Орангутини ананасини. Орангутини ананасини. Ето това ме много кефи. Ето това само го хващам и си го дърпам 10 секунди. Ей, това е яко. Стой, това е също яко, защото това го слагате и това 59 секунди ви държи. И сам кой види човек, нека да ходи, даже и да не видим, пак го оцелва. Гайси, 59 е. Не знам дали се вижда на екраните, ама и 59, гайс. Cocofanto елефанто. Колко? Cocofanto елефанто. Хора, гайс, сори, но в момента брат даде ми Cocofanto елефанто, аз ще го дам на моя приятел Пухи, защото сме приятели от малки и затова ще му го дам, защото вече имам 2 кокофантовци. Сега и те понесте. Така. Гайс, остава по-малко от минута. Много ми е напечено в момента. В момента ми е... Yes! Лайф евента дойде! Оу! Гад, яката песен. Blackpink. What? Bambu Sahur. Гайс, купувам го. Bambu Sahur. What? Стой, това не се купува. Аз съм купила. Welcome every day. What is this? Моля си да ви спомня някой къде, например, ви съвсем. Трик-так, бара, буни, митян. Добре, сега е други, бе. Чуйте, че се лайф евента започна. Много ми е интересно сега на мечта, какво ще видя. Ето като го направя, чувство едно червено като светне. Сега пред мен ми чувство да се бъде яката песенка. Момче е бъде яката. What? Стой. Май багнах. Пин. Та, Сахур. Guys, what? Name Steve. Guys, трябва искам някой добър да даде. След 5 секунди излизат. И да видим, да мисля, че лайф евента е май 13 минути. Барбарони.
И кавало виртуозо. Гайс, нещо тук не ми подхожда. Гайс, what? Мълче. А брат, защо дава някакви бати слабите? Нали е лайф евент? OG 3 номер 3 мело. Да превърка се. Какво да напиша, няма си не идея. Consent event 1 minute. One time I will use consent. Okay. Good job. What do I do? You can. Ето сега, ако падне един сиксен, брат, видеото ще избухне. Tralalita tralala. Тралалита, тралала. Взимам го веднага. 125 на секунда. Добре, така да давайте. На миналия лайф евент, доколко си спомням, тук имаше едни като стълбички отгоре, даваха и такова. What? Това беше тази птичка, гайс. Балерина капучино. Момче, направо тази балерина ми оправи живота, бе. Файс. Бичлетейра. Не ми казвай, че стачи да даде бичлетейра. Гайс, пишеше, доколкото видях бичлетейра. Lecco dalle biciclettine. Trono d'elefantus. Ta. Orangutini на место. Cocofanto elefanto. Момче! Трети кокофанто. Cocofanto elefanto. Не знам защо. Трети кокофанто. Не знаю. Даймонд балерина. Сами, давай! Как сами? О, гайс, момче, брат, сами. Батяката песен за момче. Гайс, не знам дали е човека, ама е батяката. Не ми казвай, че... добре. Кирко, пади. Лира. What? Гайс, вижте като спускате. Не. Да поставят. Видя се към сега. Добре, сега още началото на лайфа. На евента, бе. Те са пет. Какво има един? Хелен Брендот за евент. Кой ли ще да даде изпълнение? Гайс, кой ли ще съм сигурен? Батя. Гайс, нещо... Това не дава толкова силно. Братле, бе! Патапин. Trippi, troppi, troppa trippa. А what? Купих си го.
Trippi, troppi, troppa trippa. Allora, what? Tutto quello che si spomena. Perché devo essere arrivata a qualche forma. Guys, dati aku tuh coba. Treno struzzo turbo 3000. What is this? Treno struzzo turbo 3000. Apa? Чувка абракадабра. What? Поставь кусочку. What? Guys, costa? Gorilla watermelon. What the? Trippi, troppi, troppa trippa. Mom, c'è! Trippi, troppi, troppa trippa. Върха се тази, че го взема. Момче, още съм на 1 трилион. Аре, дайте някой за билиони. Поне колко и да знам, трябва да давате нещо. Не видим за сега, хара да ви покажа кои са ни новите. Значи, бамбу, сахур, тралалита, тралала. Кокофанто не го... What? Кокофанто 80. Крупук, паджи, трипи, тропи, тропа, трипа, трипи, тропи, тропа, трипа, тренастур, турбо. Доколкото знам, те така имаше едни етажи нагоре и даваше брейроти да си ги взимаме. Като подарък беше нещо. Гайз, вече са минали. О, нещо става. Нещо става, гайс, няма как просто. Черен екран шум. Яка светлинка. Че го кажем нещо добро става. Абе, къде ми линк няма, къде ми няма неща. Добре, не знам как да строи. Казвам. Не се трябва. Кой ли ще не даде? Гайс, това е нещо. О, what? Боати What? Боатило автори... Добре, не мога да го кажа. Леле. Трик-трак барабум. Какво? Los Lucky Blocks. Lucky Block. Los Lucky Blocks. Гайз, не знам защо ме купувам Lucky Block. Аз майче трябва някой да продавам. Los Lucky Blocks. What? Los Lucky Blocks. What? Не бе, трябва да продавам спешно нещо. Гайс, да видим какво ще ми е следващия. Гайс, и да. Да, гайс. Нищо си. Кокофанто елефанто. Момче, не мога да вземам 10 кокофантовци. Заедно, момче. И аз съм тук милионер на кокофантовци. Добре, балерина капучино.
причина. Вот, мога да се катера по дървото ми. Бандито, бро. Bambu sahur. Bambu sahur. Да ни даде някой силен чек, крабра-кадабра, бро. Не са колко е. Ми помага, не съм сигурен. What? Не съм много да изчитам. Оле, приятно. Някой добър тогава. Моля се с екселенчиката. Не за бандитос. Това е също. Май! О, добре, да, не знам това дава добре. Не знам съвсем, че не се паднат. Чуть много искам един 67. Да, в момента значи сега добре, че не може да никой добър. Тралалело, тралала. Кой? Тралалело, тралала. Не ми знам. Така. Гайс, ще ви дам всички за един тралалело, тралала. Ще ви дам който има тралалело, тралала, му дам всички. За един тралалело. What? Това става на екрана. What is this? Пип пато. Сега ще чакаме някой силен. Botito auratito. Той е готин. Botito auratito. Както хипопотамо. Как искам да ми стробели елефантница. Сега ще издадем на това. Как не разбира? Не, как не разбира. Pagi. Моля един добър да ми дадете, ама наистина така добър. Хора се спомня отново. Значи е за 2 милиона дава, така че правилно да. Този дава 1 милион лов бомбинаш, лов бомбито и двата сами пъти. Абе, гледай всички за един система, който защото има и на втория етаж май е някой. Да, и ето този сумата. Пишете, давам ви за един нов система.
Паки. Kerupuk pagi-pagi. Хора, гайс, зачем 17 минути лайфа? Bambu sahur. Бамбу сахур. Bambu sahur. Гайс, проблема е, че сега трябва да продавам някой, защото май нямам свободно место. Добре, това е жена, хвилика. Брат, продавам го един няколко фанки. Имам още един. Не, даже два горе са. Добре, само трябва да им само един къде да, само да ми даш един къде да 7-8 милиона. Los Lucky Blocks. Los Lucky! Los Lucky Blocks. Леле, Lucky гайска. Block. Няма место, майка му стара, добре. Кой ми е най-слабо тук? Добре. Трипи тропи, брат, продавам те. И тебе, да, и тебе. Леле, гайс, продавам те. А те допрели малко да беха бати добрите. Добре, на втория етаж. Добре, на втория етаж ми е Lucky Block. What? Добре, къде ми е Lucky Block? Или не са пристигнали. Ето ги. Така, гайс, отварям го. Дай 6-7. Може 6-7 червен. Момче, брат, какъв е толкова с мен само едни такива да ми дава? 6-7, моля те, малки 6-7-чета. Гайс, какъв е този късмет? Аз той, че сега нямам место да бъда май, да му... Не знам да им ще знам. Спирам тръж. Добре, чакаме някой добър гайс. Риното сте, Рино. Това не е добре. Гледайте якото е, гайс. Това видео може да се откаже още дългочко. Не знам колко ще е това видео. Аз самия не знам. Докато не свърши лайф евента. Затова ви просто казвам, ударете още лайк бутона. Брат, трипи тропи и момче, как тук ми. Добре, тебе те провалявам. Тракторо-динозавър. Къде е тракторо-динозавър? Не, тук да вижте и 30к. Аре, бе! Не знам защо. Аз имах много добри, ама не ги взеха. И защото се познах в прайвата, аз обичам да крадем. Ама не ги бех дал на един приятел. Бразилската песня свършваше така. Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks! Los Lucky Blocks. Lucky Block. What? Lucky Block. Един сексуален сапи да е този Lucky Block. Един сексуален да не как видеото ще избухне. Един мост сексуален. Кое? Защото да видя. Джоб. Един милион път. Добре, това вече е втора етаж. What? Какво ще не е дошъл? Да. Това също трябва да продам. Yes. Те продам. 2 милиона. What? Къде ми е Lucky Block-а? Ето го.
тако блок. 6-7 тако блок. Хора, гайс, скоро ще е 6-7. Момче! Че чакай такоти. Как е това нещо го не знам сега. Job. Trippi, troppa trippa. Къде е джуб? Много джуб, какво работа? Абе, що и джуб, сахур, даже ми е... Май! Job, sahu, Graipus medusi. Как ли пае? Giraffa celestre. Стой, та медузи. Graipus medusi. Джирафата ми трябва. Giraffa celestre. Не знам. Да, защото ми трябва след този бъртинг. Гайс. Буквално не знам колко време ще е това видео. Може да е час и половина. Буквално лайф евента е починал преди близо половин час. Не знам още колко ще е, гайс. Само да ви кажа, ако питате защо Giraffa celestre, доколкото знам, следващия ребъртинг, като ребъртвам с Кокофанто Елефанто, ще ми трябва Giraffa celestre. На мен са ми са точно пълни места. Да, на първия. Добре, ти ми трябваш. Другите тропи не ми трябва. Момче, брат, не ми трябва. За това ви говорех, гайс. 6-7! Да, има 6-7. Момче, не ми трябва. Сега един напълно 6-7. Ничего не приложим. Какво мога да работя с това момента? Ще стана без... Бикус. Или как го казват? Не знам. Град, това? Остана като призор. Това е тази пинята. Леле! Това е патизна карта. Giraffa celestre. Да, това е жирафа. Giraffa celestre. Сега ще си продам този даймонд. Само ако ме питате защо. Защото не съм уверен дали ще стане с даймонд. Затова ти си на сел. Няма 3 свободни места. Момче, брат, не ми е нужен. Стой, тук има втория етаж. Браво, да спатись. Giraffa celestre. Момче, брат, аре, моля ти се. Аре, май ми то жирафа. Специални такос. Тракоди... Как? Слушай. Тракоди... Odino auratino. Нема кой те чека един час тук. Гайс, какво ли да си изберем? Да ме свърши лайф евента, скоро ще ме вика, трябва да приключвам. И да това да, гайс. Това песен е много кефна. Гайс, колко ли време ще е лайф евента?
Това ми трябва. Това да, 3 милиона. Ара, моля. Те се да потурува. На мен кой ми е нужен? Няма 2 свободни места. %! Хора, пише 1%. Това не знам какво ще е. Хора, бонус 1% аура канал. Гайс, не знам кой ще се падне сега. 1% шанс да се падне. Това ли е? Не, няма как да е това. Да, бе, това ми много трябваше. Бамбу, сахур. Тралалита, тралала. Не правят. Балерина капучина. Бикус, бурбикус. Гайс. Хора, припомвам и гайс. Значи, давам ви всички от първия етаж за един 6-7. Ето тези всички. И тези от третия етаж всички. Ще ви ги дам само за един 6-7. Няма значение какъв е 6-7. Ако ще е нормален да е, не ме интересува. Просто да е 6-7. И малки 6-7-чета да са. Пак ми е добре. Няма да се оплача като някой. Дайте ми Wing Clank 6-7. Какво е това? Тимчи. Капучино асасино. Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks, това ми Los трябва. Lucky Blocks. Със сигурно, че излепиш още един за след. Lucky Block. Момче, харесвате ми играчки. Игра много ми... Не, няма место да му е гъчи си кара. Гъчите, като няма место. Продавам те. Къде е? Lucky Block. Lucky Block. Добре, гайс, сега ви показвам Lucky Block. Отваряме Lucky Block-а. Кой да видим? Гайс, в момента не знам какво ми се падна. Last Bird. Оу, той е добър. Гайс, добър е. Бати якта песен. Трала. Пата пин. Трала. Lost 6-7. Момче, даваш малко. За жестра ти кажа чел. Orca. Ballerina, espressione signora, chimpanzini, bananini, bombombini, gozini. Rorilo. Cocofanto elefanto. Да. Теперь ми дай 5 кокофантовци. Дай ме цигма бой. Шимпанзини, бананини, бомбини, гозини. Гледай се, бати, ако той е направено. На сами спайдерини свалям шапка просто. I want Simon to come back from his death. Това какво означава? For Halloween. No. Гайс, още не е свършил лайф евент, аз съм отчуден. Вече е 31 минути този лайф евент. Honor, more swap, honor 3.
1, 2, 3, 3 часа трябва да е. Не, what? Какво означаваше? Страница 3. What is this? Нямам никаква си на идея. Хора, и пишете в коментарите, може с някой от вас да трейдваме. Може да трейдваме, гайс. Някой добър... не, това само трейдваме. Трик-трак, бара-бум. Гледайте яката музичка. Гайс, стойте малко. Хора, кой дара? Да, 75. Юянг, група Паги. Бак под 1 милион, това продам това. Джоб Сахур. Не зажав Джоб Сахур. Какво? Не мога да те взема. 9 минути бъде майч. Човек, остава се те 8 минути. Open, брат. Искам да го отворя. Open. След малко, бе. Какво че мутни? Виж мутни. Гайс, трябва бързо да си взема. 2 са леки блока. Los Lucky Blocks. Отивам да. Гайс, брат, трябва да ги взема спешно. Трябва да ги взема спешно. Не тебе. Нагоре са. Не, един си отиде. Момчета, ме изблъскайте, моля ви се. Не, нямам места. Да. Лосоки бокс XL, че търсиме. 3 милиона, момче, добре бе. Те па 250. Нямам место. Няма, продаваме няколко фанта. И те продавам. Гайс, пишете трейдове. Ще трейдваме с вас. Леле, хора, трябва да свърши доста скоро, доколкото знам. Трябва да свърши без 20. Защото вече 40 минути е това. Сега нямаме 3 свободни места. Ми трябва, момче. Това значи ли, че трябва да левна? What? Не, момче, майтапиш ли с мене? Добре, само спайдери ни ме спаси. Това е нещо ново. Просто те тук като се изписва ново. Но не казвам, че тази песен е нова.
тияката песен. Стой, 100. What is this? Какво е? Да, сега. Газ, мисля, много скоро приключвам. Момче, дай още един басейн, защото газ трябва да приключвам. Това видео вече се пада от 50 минутки. Малко ми е доста, малко ще ми претовари качването. Бамбу сахур. Да, ще го купя. Бамбу сахур, не ми бяга. Парите продавам. Директно се ще го ползвам. Само после за липост. Тук ще трябва. В газ стана ли един час приключва, момче? Ако не свърши в евент. Така мислям, газа се измозих вече. Имам работа да върша, един час мина близо. После пак на тази игра лайф евента не е пука. 3 PM next update. What? Какво значи това? Не си найдел. Значи че да е Люки Бог така. Хора, когато Люки Бог, ще е Люки Бог така. Поне така ми просто. Гайс, ако знаете как се изпуснах в момента телефона. Момче. Чекам някой добър. Аре стига. Шимпанзини и бананини. Гайс, пак ви казвам, който иска да трейдваме. Който иска с трейд. Ето вижте какви имам. Трейд, ето този Лос Бомбитос. Дни ще пишете, вижте, дава по 1 милион и 7 на секунда. Чакаме леки блоковете. В смисъл приключвам вече. Сега идвам. Гайс, ще трябва да приключвам. Аз бях Виктор и чао.